Производството на птиче месо в Полша е нараснало с над 1,5 милиона тона през първите 8 месеца на 2016, в сравнение с същия период на година по-рано, увеличението е придружено и от ръст на износа с близо 16 на 100. През първите 7 месеца на тази година секторът е изнесъл близо 550 хиляди тона птиче месо. Експортните продажби представляват около 34% от общото производство. Пазарът се поддържа от реализираните промоционални програми са финансирани от фондовете на Европейския съюз. Според прогнози на експерти, производството може да надхвърли 2,5 милиона тона, а делът на износа да достигне 42%. Водещите пазари са Великобритания, Франция, Германия, Чехия и Словакия. Потреблението на птиче месо в страната също расте. През първото три на 2016 година поляците са консумирали средно по около килограм и половина пилешко месо на месец, което представлява увеличение от 0,6% в сравнение с същия период година по-рано. Вносът осигурява малка част от търсенето в страната – близо 6 на 100%.